на кинематографията. Писмо номер 1365, 10.11.1967 година. Много бързо. До директора на студията за игрални филми тук. Във връзка с изпълнението на годишната производствена програма на студията и съответно срочното завършване на игралния филм «Кит», на режисьор-постановчика на филма, веднага след гледането му от изпълнителното бюро на Комитета за изкуство и култура, бяха дадени указания за следните належащи поправки, без които филмът не може да бъде пуснат на екран. Първо, да се съкрати сцената с майката на капитан Мирасчийски, би трябвало да бъде Герджикалийски, Стоянка Мутафова. Да се премахне блеенето и мучението, което е крайно грубо и натуралистично. Трето, репликата на Хан би трябвало да бъде за Хан Аспарух да падне. Четвърто, вулгарната сцена в началническия кабинет да се съкрати. Пето, безвкусното показване на женската път, сигурно плът, в телефонната кабина да се съкрати. Шесто, репликата на би трябвало сигурно да бъде репликата за Елисавета Гагарин и всякакви намици за антитези, социализъм, капитализъм да отпадне. Седмо, пародийното пеене на Мила Родина да се съкрати. Осмо, репликата, която произнася началника на рибната база Димитър Панов, аз и империализъм събарям да отпадне. Девето, да се съкрати до възможно най-големи размери образа на комсомолската секретарка. Е, жалко тук. Десето, да се редактира основно финалната реч на Парушев, артиста Георги Калуянчев. Режисьор-постановчикът следва незабавно да започне работа по поправките с оглед срочното завършване на филма и отчитането му. Гл, сигурно главен директор на кинематографията, за жалост, не се чете. Писмо второ. Много бързо. До директора на студия за игрални филми тук. Съобщаваме ви какви поправки следва да се направят в игралния филм «Кит». Първо. Да се съкрати речта на Парушев, актьора Калоянчев, по телевизията. Отнася се само за кадъра, в който главата на Калоянчев се вижда на телевизионния екран. Второ. Да се съкрати цялата реч на Калчо Калчев, актьора Димитър Панов, пред портрета на Парушев, на актьора Калоянчев. Зам началник управление В. Каракашев. Подпис. 2.12.1967 година. София. Thank you.
Подай. Пети век. Преди или след Христа? Няма значение. Уникум! Има едни завеяни в София писатели или художници или палаци по тях. А един от киното постоянно иска да ме снима. Тебе? Мене. С нея? С нея. Стига де! Сега ще ме вижте мене. СБХ. Кой пък той тип? СОС? Ей. Не, той не мога да го прочета. 1967. Що ми морето почна да не лъже, пиши я бегала. Аз ми не гаме тъде. Какво хапи тук? Няма нищо. Риба! Къде? Къде риба? Къде? Къде риба? Къде? Къде? Дребна, ситна като маниста, но все пак риба. Една? Една ама риба. Риба ама цаца. Цаца ама риба. Е, риба ама цаца. Цаца ама риба. Риба ама цаца. Все пак това е победа над морето, другари. Риба! Риба. Сус. И какво ще съобщим на брега? Хванахме цаца. Пу! Ще съобщим, че сме хванали хамсия. Какво нередно има в това? Лежали ли сме? Пили ли сме? По жени ли сме ходили? Поне това да бяхме правили. 40 дни и 40 нощи се борихме с морето като зверове. Така ли е? Така е. Седни, Михале. Мерси. Така е. Друг изход няма. После, докато се приберем в базата, не може да ни улови хамсия. Лисо, прибери рибата. Прибери, бе. Къде? Каптанската чиния. Готово. Михале, дай на цигара. Замо ти сърце, зими приятел, замо ти не ще ми изневери. И макар да си бедно и страдало, като мен сърце, бъди. Не дей да страдаш, не дей да плачеш, не дей облива сърцето със сълзи. Не дей да плачеш, не дей да страдаш, за една жена в света. Не дей да плачеш. Не дей да плачеш, не дей да плачеш, не дей да плачеш, не
Я виж какво има тук? Какво е това? Е, виж, да виж. Кое е това? Пълто. Какво пълто? Е, какво? Кожено. Си ли виждал кожено пълто, а? Виждал си. Е, като си виждал, дръжте. А, момент. Моля. Харесва ли тя? Еми... Много хубаво пълто. Много хубаво пълто. Да, много хубаво. Да. Абе, нещо фасона не ми харесва. Фасона ли? Моля ти се, че това е най-модерното, нали? На боцмана жената казва. Колко му искат за него? 300. Колко? Е, 300. Абе, ти... Знаеш ли, че цвета нещо не ми харесва? Фак е много рунтаво, бе. Е, какво значи да го върна, а? Еми, няма как. А, няма как, а? Значи за мене няма как. Е, щом като няма как, аз ще си намеря. Панче, чакай да ти обясня. Е, няма какво да чакам, моля. Чакай да ти обясня. Какъв смисъл има да чакам? Не, Теофана, моля те! Я не ми кряскай, като си отидеш вкъщи, вихли на жена си колкото си щеш. Митков. От взаимоспомагателната. Митков, много те моля, бе, брат. 300 кинта. За лекарства. Западни. Пак, бе. Какво да правя, бе? Така е, като имаш болен вкъщи. Не, бе, не. Да, бе. А? Готова? Айде, ние с тебе после ще се видим, не? Видяли. Нищо не пука, телефона пука. Риба, другари началник, риба! Чух! Хамсия! Около 30 кг хамсия! Е, 30 кг хамсия! Голяма работа! Я се засреме! На морето дупка! Хамсия, хамсия, но все пак риба! С хамсия план не се изпълнява! Като няма друга и хамсията минава за риба. 26-6. Хамсия около 30 кг. Около. Всичката ни работа около. Капитан на кораба... Гирджеклийски... Поне едричка ли е? Сигурно. Не знам. Не знам. Ко знаеш? Да щипиш момичета по кишетата. Иди питай, ко стърчи сега тук? Не главата ми пламнала, той... стърчи! Едричка. Да. Едричка. Абе, едричка, дребничка, хамсия. И какво? Ще докладаме на другаря Петров 30 кг хамсия, а? Това обрано време ще се зарадва. Ага. Той така ще се зарадва, че ще ни лиши веднага от премиални. Вашата е лесна. Ви сте ергени. И ние си имаме свои грижи. Една заплата сме за мустаците. Казваш, едричка. Едричка е. Като скумрия. Като скумрия.
Да. Скумри по това време. Факт, макар и по това време. Всичко се случва. Ох, а виж на мене какво ми се случи. Местата ограничени. Връзки от Лъв нагоре. Лудница. Добър ден. Ела веднага. Добър ден. Верчето. Верчето, я. Абе, каза ми, ако не може музикалната, да види нещо сходно там. Я зоотехника, я счетоводство или какво да е там. Да, да. Разбира се. Ти си добре. Твоите са още малки. Аз пък си имам други грижи. Да? Няма какво да се грижиш още от сега. Докато пораснат и комунизма готов. Айде. Сали! Няма време да гаря началник. Много работа! Така еш... Скумрия? Скумрия? Да. 300 килограма. Факт. Започваме солидно да изпълняваме плана, другари началник. Аз... Мике, къде ходиш? Слушай. Свържи ми веднага с Верчето, дъщерята. Бърз. А... Служебе, разбира се. Къде се забърва? Чакай, Матко. Бързо, другари Петров. Работа до гуша. Я ми подай там храната на рибата. Нашите деца, ако не влязат в университета, так кой ще влезе? Децата на Филанки Шиятър, а? Скумрия? Скумрия, другари Петров. Отлично. Так му, на време. Само, че... Много малко, Безанков. Плана... Но уловът продължава, другари Петров. Открития пасаж от няколко хиляди тона. Чиста скумрия. И тогава да имеме за 3 тона. Може. Ами те момчетата от Одисей са много ербаб момчета. Те сигурно и се е наловили. Може. Ще дам аз на тебе едно може. И ти какво бъдеш тук, бе? Ами аз искам да... Я кажи на някого да приготви лимузината. Слушам. Скумрия. Я, попрегледай тук нещо. Позабавлявай се малко. Ето, това... Само 15 минути. Здрасти. Здрасти. Кара запалим. Нямаме. Цигари не продаваме. Тогава ще запушим от моите. Мадам. Абе, моите, твоите, айде. Мерси, не пуша. Американски. Казах ли? Съжале боку, мадам. После съжаленията. Айде, че не съм мел скоро. Работи ни учат. Хубави работи ни учат. Абе ти, що ме подведе, бе? Как съм ви подвел? Не съм ви подвел. Аз като те попитах два пъти изрично, едричка ли ти, какво ми каза? Като скумрия! Аз казах, защото вие питахте. Аз съм записал хамсия. Не ме интересува какво си записал. Интересува ме какво аз съм докладвал на началника. И какво началника ще докладва на директора. И какво директора ще докладва на своя началник. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Е? Абе ти, какво искаш, бе? Те върна производство ли? А, искам. Майче, искаш. Ама, другар началник, да поправя дневника. Можеш и една рамка да... А, другар началник. Да.
Сега ти прощавам. Но за друг път да внимаваш. Знаеш с какъв взор ти измъкнах, брата? Знам. Ай, само между нас да си остане. Да няма много... Гроб съм, другар Занков. Дай газ! Мамицата им мръсна, мошенници! Чети ли? Учели 1000 тона камъни, вместо руда. Неща. Кой това е? Някъде в Родопите. За пари? За пари! Е, какво ще стане с държавата, ако започнем така да се надлъгваме? Те мене с рудата, аз тях с рибата, ти мене с бензина. Ще идем на кино. Ще идем. А хубава земя. Рай. Така е. И поле широко за крадливо племе, бре. Така е. Скумрия. 30 тона. 300 килограма. Великолепна черноморска скумрия. Не изпълняваме, не изпълняваме плана. Изведнъж... Какво правиш, ма? Скочи от колата, ще ви натикам в морето с манивелата! Простаци с простаци! Преганоска работа! Разровили шосетата, която чуженците вече нахълтаха! План? Можеш, що не ми да дадат на меня власт? План! План ли? План! Скумрия, викаш, а? Скумрия, факт! Я кажи, какво стана с Верчето? Пробуда ли я? Какво става? Нищо. Сега трябва да тичам по... Когато е за риба, телефоните ми ще струшат. А сега? Той е по чужбина, он е по... Криец е, бе. Криец! Приятели. Гадове. Така е, другар началник. Така е, ма не е така. Сега да съм в София, не певица, и ми не знам какво ще я да направя. Когато хората ми викаха горе, аз не е. Долу, при народа. Шаран. Нати сега, народ. И тук не ти е зле, другар началник. После нашето време дава големи възможности. И с по-малки възможности, стига да умееш да използваш, имаш голяма възможност. Така е, ма... Разкарай се! Тима! Ти виси шапката и да те няма. Гудбай. Началници, много шофьори, малко. Не е изпълнен плана по обема и на общата продукция. Не е изпълнен планът за маринованата риба. Не е изпълнен планът за пушените риби, планът за мидите, планът за скаридите. Планът за консервите със специално предназначение. Неизпълнението идва от общото неизпълнение по обема на общата продукция. Да. Изпълнен е само плана по разходите. Тук дори имаме едно значително преизпълнение. И то значително. И нищо не може да се направя. Нищо, другаре, директор. Абсолютно. А на мене преди 10 дена знаеш какво ми каза? Какво ви каза? Ако до 10 дни, а днес е 10, не изпълниш плана, вземай си шапката и си отивай в шапкарницата. Сериозно? Победа! Победа над морето, другая директор! Паламут! Прекрасен черноморски паламут! Ей такъв! На!
Просто да ти е драго да го гледаш. Паламут и половина. Паламут, другаря директор. Не си ли виждал паламут? Не риба, а рибище. Паламут и 3/4. Ето. Това е паламут. На снимката, ако не вярваш, на документи не вярваш ли? Ето, лично с подписа на Занков. За убиване! Честна дума. Паламут и 9/10. Ама ще речеш, не му и сезона. Че какво е сезона? Едно понятие. А паламут е факт. Ами хората разправят, че не знам в коя година уловили на 220 мили от брега речен шаран. Речен шаран в солена вода. Пиля! Всичко сме изплюскали. Ами, каприз на морето. Леля се обади, иска риба. Риба ли? Ами, лелете, като иска риба, е и морето. Аз не съм рибат. Донеси плиска. С подписа на Занков, лично. Аз ти вярвам. Началник, който не вярва на подчинените си, да си взема шапката и да върви. Така е, аз това викам. На здраве за победата! Честито! Честито! Хубаво е, паламут. 3 тона, 3 тона. И так му на време... Ще има и да насолим. Юче, я моля че, дай ми буквата Д. Делфин, Божия съветска енциклопедия. От голямата, Делфин няма. Някой го е задигнал. Не си ли доволен, че го докарахме до паламут? Другаде, директор. Абе, нали знаеш, че окото на началството се голямото гледа. Никога не се насиста. Слушай, дали не може в калабалъка да се е замотало нещо по-ядричко? Не, не може, другаде, директор, не може. Виж, скумрия, паламут не е голяма разлика, но... Абе, то що на паламут и 3/4 и 9/10, кажи го рече, Делфин, а? Е, то така е думата. Паламут, другая дека. Мен ми се иска... Паламут. Мен ми се иска... Паламут. Щом не може, не може. Ама и уния там не взема да ловят нещо по-едро. Сигурно само плюска. Паламут, другая директор, за сега стига. Абе, аз с такива служители изпълнявам, преизпълнявам и ще преизпълнявам плана. Петров, я изжукай главния инженер. Паламут, слушам. Часа с мечки са приборон, а той вземи си шапката. Да не вземеш ти! Ти ли ще ме учиш мене как се лови риба в мътна вода, бе? Чао си имам цяла колекция водици, бе. Добре, де, шапкар съм бил. Ами ти? Ти пък кой си? Аз, Калчо Калчев, ти казвам, аз, че скоро и на тебе ще изпея жертва под ногти. Колкото и испански кит. Исландски. Но това няма значение. Няма значение. Другото е важно. Разбира се, другото. Кит. А, къде е делфин, къде е кит? Слушай, ако от риба не разбираме, то от китови поне... Не съобщаваме кит. Не, голям делфин. Добре, да ни съобщаваме на Порошев кит. Ще си знаем, че е много голям делфин. Колкото китче. Той е малък кит, ясно? Ясно.
Ами колко кила ще го пишем? Е, сега няма ще им го теглим на кантарто. Е, верно, е, това да не е цаца, бе. Е, не, не, това е кит, разбираш ли, кит. Разбираш ли, каква перспектива разкриваш ти пред колектива и пред родината? М? Събитията по коридорите. Момент. Ама аз исках първоначалника. Аз какво съм? Изобщо, що се шляете по коридорите? Работа ли нямате или плачете за съкращение? Ама ние искахме да ви зарадваме. Язък, дето си изпотрепахме. Те реорганизацията е. Сега, ако сме истински мъже, първо трябва да уведомим министъра, че китът е уловен под наше ръководство. Първо трябва да уведомим Паруша. Ти си малко да се нека стои у мене. А, не. Всъщност важен е успех. Като дойде Парушев, ще му докладваме веднага. А сега да оглавим масата. Я ми кажи едно морско животно с три букви, първата да е К. Добре, началник, кажи едно морско животно. Кон, морски кон. Кон. Е, не уйди са. А я чичо ти ми кажи къде тук е вилата на Парушев. Ага. Е, она там. Мерси. Или чек, чек. Или па... Е, она там. Бре, много се е застроило тук. Па гледат един от друг. Та са ние с братовчедо няма дека пасем. Вие ли пасете или кравата пасе? Добре, я си одете, че го намерите. Ели това ви е работата? Верно, наистина се е застроил. Е, ти какво се правиш, че не знаеш? Нали цял месец работи, когато я строеш? Да, ама ако си спомняте, когато ние с вас прехвърляхме тухлите, тука беше пусто. Ето я, червената, двуетажната! Чипе! Парушев! Парушев! Чекай!
търсех и аз теб. Нямах, нямах. Няма го. Хайде. Другарю началник! Другарю началник! Другарю началник! Другарю началник! Какво е? Кит, другарю началник! Кит! Затова ли си се разкракали? Само ми пъвите мряната. Видях го! Ама вече докараха ли го? Защо ще го докарат, бе? По телевизията го дадоха. Бял! Речната риба е най-хубава. Морската... нищо ни струва. Айде, бах. Ето, не играла се, дек. Значи, кога успяха? Капитализмът е една реклама само. Дай им сензации да правят. Змия майма клъвна. Ама какви капиталисти бе, другарю началник? Такива шарени. Куцаме, куцаме в политпросветата, другарю, първи зам. Куцаме. Всички вестници писаха. Моля ви се, другар началник. Ще ви дам аз на вас и Никитове. Няма да ви ги показвайте, ба. Ами читете. Читете. Другар, не. Другар, не. Не. Работно време! Внимание! Едно, две, три! Раз! Два! Три! Добре. Добре, другари, какво скромно се случи. Кит, а? На вас само сензации трябва. И на всичко отгоре се тръгне държавен бензин да харчите. И да ми плащате рибата. Ама аз сега този бензин... ще ви го лепна задника, за да ме запомня. Его, я се вижда. Ама този не е този. Не. Този е друг. Да. Одисей уловил кит. Наш, роден, социалистически. Какво ми говори той, че ме си ги дарал? От китове. Ами ви, да ни стислан час, ли бе, хора? Това е Боже, че се радва. Китове. Ти им служи 50 на 100 шкарта, другаря началник. Хванали се едно тончево киче, а съобщават множествено число. Знам ги аз. Ти пък на всяко гърне ми родия. Изобщо, Геннадиев, на тебе мед ти капе на сърцето да омаловажаваш успехите на нашето управление. Защо пък да ни са китове? Какво чудно има в това? Да. В Сибир ни строиха ли она животно... Как му беше името, е? Еми, дето било не знам си колко хиляди години и което след разравенето живяло не знам си колко хиляди часа. Да. Миналата година по течението на Темза ни влезе ли цяло стадо китове? Ами сега, порен, пеле кит, който по телевизията целият свят видя. А? В Хималаите снежния човек, до потокното животно в Английското езеро. Какво говорят всички тези факти? Питам аз. Но изглежда някои другари не четат достатъчно вестници. А как може да се управлява такова огромно предприятие като нашето, ако не сме всестранно запознати по всички въпроси, като добри специалисти? И после това, документ ли е тук или що? Редовен, отчетен документ. Това е важното. Огледало за нашите успехи. Мачи, бе. Без философстване. Ами дайте да направим тук едно екстрено заседание. Да видим какво ще правим с китовите. Правилно. Другарю началник, аз ще направя едно смело предложение. Да приемем това наше съвещание за заседание на колегиума преди чрезвичайното положение, което създаде неочаквано кита. Да. Не знам дали е съвсем... Няма време за заекване. Който е съгласен с предложението на другаря Иванов, моля да гласува. Въздържали се? Против. Приема се, другари. Приема се един от вас.
малко! Другари, моля ви се, пристете още! Другари, е така, моля ви се! Извинявайте, нищо, другари, нищо! Когато сме скит в ръцете, да, нищо не може да ни излезе насреща. Да, другари, след мен, напред! Значи решаваме първо да се изпрати една поздравителна радиограма до екипажа на Одисей и другите звена. Второ, да уредим един фестивал на китовите, т.е. китов фестивал, в който да се види нагледно успехите на нашето управление. Предлагам за председател на журито другаря Паруша. Момент. Мерси. Не. Ще обсъдим. Давайте предложение сега. Давайте, другари. Да се напечати един сборник песни за кита. И да засидаме едно бурканче маса от кита в един обелиск, за да могат потомци ни правило да съдят за героичните дела на малка България. Браво. Да се оставят две бурканчета за показната витрина. Браво, това за витрината е чудесно. Не, за витрината е много интересно. Стига! Да се предупреди директора на рибния комбинат. Да не вземат да му пробутат някой морско куче вместо кит. Защото той е... Защото е бив шапкар. Иванов, без персонални обиди. Аз по-добре от тебе знам. Кой е той? Кой си ти? Кой съм аз? Възхвала на риба кит. Аз възпявам с тази тържествена ода. Колективният ни труд упорит по повод залавянето на специалната порода черноморска риба кит. И като вен се хвалим улова себе си и други. Нека имаме винаги предвид, че необхватни са на другаря началник Парушев заслугите за появата наши води на този кит. Браво! Другари! Да запеем! Верно бе! Кошките бунтежи, вълните корабрежи, пълно празни мрежи и с песничка една. Как весело и вещо, от нищо правим нещо, от нищо правим нещо и веем знамена. Как весело и вещо, от нищо правим нещо, от нищо правим нещо и веем знамена. Честито! Здраве! А ти се страхуваше като на лугер. Ти си мъж и половина. С тебе човек не може да пропадне. Имах намерение да те накажа, дето ме подведе, ама... Айде, не се! От мене да мине, а? Човек, който слуша началството си, няма да пропадне. Да? Кита! Кит, другаро началник. А? Няма А, няма Б. Има китове! А на коя страница, другаро началник? Е, това вече е ваша грижа. Но ми се струва, че работата на вашия вестник е преди всичко да отговаря на задачите, които поставя кита. На първа! Но ти казах, аз не разбирам от вестник, но разбирам от риба и китове. Слушай, този, за вечерното издание трябва да направим една подборка от изказвания на народни, заслужили, ударници, лауреати, предимно рабочий клас и едно интервю с виден наш ихтолог. Действай. Ще действа. Иванов. Да, другаро начало. Изготвил съм едно предложение за създаване на китобойна флотилия. Виж го там, прегледай го, но ми се струва, че час по-скоро трябва да го внесем в министерство. Ако искат тези икономистите, нека фърлят едно око. Да, разбира се, другаро началник, но не е ли малко рано? Вижте интересни хора. Как рано? Или искаш китовите да излезат покрай брега и да погнат чужденките, куротистите. Пойца! Не опони ли напразно? Ти си един такъв аз. Действай! Действам, другаро Парушев? Действам. Ей, в тези тесни рамки на управление Българ-Римски кабинет просто се задушавам. Попов. Да, заповядайте, другаро началник. Направил съм едно предложение за преименуването на управлението ни в Министерство по китове. Да. Действай. Стига само да не се възпротивят. Какво възбе? Какво възи ти бе? Че това по своето значение се равнява на първия български локомотив. Действай! Да, действам. Отивам да действам, другаро началник. Действайте! Министър! Министър! Министър!
Професор Бастанджийски, имам голяма молба към вас. С ходатайства не се занимавам, извън служебно време. Аз не съм студент, другаре професор. Аз съм от редакцията на Рибензов. Идвам във връзка с кита. Вие какво ще кажете по този въпрос? Какъв кит? Кит в Черно море, другаре професор. Голямата победа. В Черно море кит? Да. Това е мит. Това е мит. Аз седнете на опашката. Да. А вие какво ще кажете? Ами аз го видях. С очите си видяхте го видях. Видяхте го. Браво. Да, по това телевизията. Се иска. Ето очевидец, другаре видяла професор. Видяла го е на бабин дя. Той е изкукоригал старец, професор Бастунджийски, Бастунджийски, категорично отхвърля кита. А ти що си се хванал с изкукоригали старци, шаран такъв? Я вземи някой млад човек, който в името на науката е готов на всичко. Защото в противен случай ще те пратя в Добруджа, да си гледаш поливното земеделие. Ясно ли е? Ясно. Ясно, другаря началник. Да. А запознати ли са други учени с случая? Мисля, че без мое знание професор... Бастунджийски. Да, но той, базирайки се на някакъв съветски учен, оспорва. Професорът има много здраве от кита. А що се отнася до съветският учен Нипович? Той своя определител не казва, че в Черно море има китове, но не казва и, че няма. Следователно. Ама разбира се, точно това се иска от вас. Моля. Фауната и флората на Черно море. Въпреки, че не е разнообразна, не е изключена диалектическа. Чудесно. Мисля, че стана сносен коментар. Какво говорите? Благодаря ви. Ще разчитаме на вас и в бъдеще. Аз трябва да ви благодаря. Знаете, аз съм организирал научна експедиция по Черно море. Да. Пари, екипировки и прочие, да. А все още нямам научна задача. Знаете ли какво значи това? Между впрочем, мисля, че от кита би станала чудесна дисертация. Разбира се. За нашите успехи. На здраве, Масло. Кога да намина за... към редакцията? Веднага пущам бележка за максимума. Касата работи непрекъснато, но пари обикновено има в началото на месеца. Значи, все едно, че държите реч пред публика. Гледате хората право в очите. Спокойно, овладяно, въобще мъдро. Някакви въпроси? Спокойно, бе, младеж. Не бе за първи път. Чудесно. Значи, 30 секунди започваме, нали? Драги зрители, може би вече сте научили историческата новина, която с невероятна бързина облетя необятните простори на нашето отечество. По този знаменателен повод ние поканихме в нашето студио един от главните виновници, така да се каже, може би най-главният. Началникът на Централното управление на Българ Рибскърмит Юнион, другарит Парушев. Щом като има кит, трябва да има вода къде да плува. Правилно, другарю, дорога. Драги зрители и зрителки, този кит, благодарение усилията на нашата... Няма абсолютно никакво значение дали има кит или няма. По-важното е да повярват, че има. Но нали рано или късно истината ще се разбере? Но ще бъде твърде късно. Ами ако наистина ни отпуснат средства за китобойна флотилия? Те само да ни отпуснат. Ами глотри ще бие тая флотилия, бе! Или ще лови с нея почта. Ако ни отпуснат пари, ти преди всичко краката ми ще целуваш. Банката нямаме никакви авари. С тези средства ще изплатим минимума на рибарите. Защото иначе до година 300 метра около комбината кьораф работих няма да намериш. После? После лесно отказваме се от флотилията, като нецелесъобразна и неефективна. И после ти отиваш в затвор. Да, и после ти ми носиш цигари. Не, и после? После не искам да те тревожа, но ако се стигне до там, твоя подпис е по телеграмата. Другарки, другари, това не са голословни приказки, другари, защото аз съм сигурен, че ще може в най-близко време ние да дадем обещание. Гледай. Началник.
значи верно е. Браво, бе, другар директор. Занков. Ама как на своя глава, другар Петров? Аз една нищо и никаква скумрия ви докладах. Вероятно... Вероятно някой друг. Или може би друг. Да. Честна дума, другар Занков. Та аз ако на вас не кажа на кого... Ей, много обичам цвета. Водете ме направо да видя това чудовище. Да го погаля по немирата му мутро. На драго сърце, другаре началник, но няма се какво. Одисей още в открито море. Искайте един катер от военните. С военните напоследък нещо не сме добре. Едва ли ще ни дадат? Помолете ги от мое име лично. Парушев, кажи. Ясно, ясно, другаре началник. Само, че то такова внеже... С катера се заемам аз. А вие сте сега изморен, не е да почините малко вилата на комбината. А, нищо ми няма, здрав съм като бик. А утре, живот и здрави, ще отскочим и до Одисея. Той сега е тежък, няма къде да избяга. Е, друзья, аз мисля да уважим желанието на нашите домаки, а? Да. Правилно, другарю началник. Ние сме техни пленници. Само, че наредете да се вземат всички мерки по съхраняването. Съгласен. Но имайте предвид това, което казва нашата наука. Защото без наука социализъм не се прави. Браво. Пошли! Айде да пиш на ракия си. Не пия ракия. Ими боза пи така. А имам разстройство. Абе пи каквото искаш, бе, човек съм. Айде, че. Който и да чука няма да отваряш, аз съм гроб. А там е чисти. Бе, моля ти. Одисей? Одисей? Капитан Герджиклийски? Насреща е началник Булгар Рипскар Мит Юнион. Парушев. Пише заповед. По данни на самолетното разузнаване... На нашето бе. Да. В квадрант Ъ. Намиращ се на 34 градуса и 28 минути източна дължина... и 23 градуса и 22 минути северна ширина се появил огромен пасаж риба. Заповядва. Да се отправите в указания район и незабавно да отточните улов. Други заповеди, включително на директора на комбината и на главния инженер и прочее, да не се изпълняват. Край! Как беше, другар инженер? Отлично. Ама вие много бързи, като връбчетата. Слушай, ей. Знам. Нито съм ви виждал, нито съм ви чувал. Гроб. Ако Одисей поиска връзка с Парушев или с директора, само чрез мене, ясно? Моля ви се, хайде да пием по едно. Слушай. Ама аз черпя. Абе, мене главата ми се замаяла, той за черпени мисли. Ние, комсомолците, искаме да поемем шефство над кита. Това добре. Е, да, но той не ни дава. Слага пръв в комсомолската ни колесница. А вие какъв сте такъв комсомол, когато не можете с един директорът да се преборите? А? Я вас мен. А, ще се преборим, другарю Паруша. Ще се преборим и то на живот и смърт. Само чакаме да ни дадете указания. Е, указания. Аз да не съм слънце навсякъде да огрея. Самоинициатива трябва, моето момиче. Самоинициатива. Но ние ви чакаме като месия, другарю Паруша. Абе, вие какво сте се залепили за мен, като опашка? Затова ли ме доведох тука? Поразтъпчете се, бе, хора. Абе, вижте това ума. Влезте във връзка с масите. Укажете помощ на място. Хайде, вървете. Хайде, отивайте. Действайте. Ясно. Хайде, вървете. Хайде, лас мен. Парушев иска да върви на кораба. Ами, и аз искам много работа, ама никой не ми дава. Бъди спокоен ти. О, ама ти как ни се сети да му вземеш от частниците малко риба, бе? Цял рибен комбинат ми, рибка нямаме. И това съм се сетил, ето попчета. О. Я повтори това, което ми каза, да го чуя директора.
Ама аз вече ви го казах. Ами ти ви го каза, ама повтори го. Не стига сме повтаряли все едно и също нещо, другаря началник. Нали ви казах? Комсомола иска да поеме шефство над кита. Чудя, бе. Другаря началник. Ама те много искат. То така и баба знае. Нека да си уловете един кит, па да си му поема честото. Така не бива да се разсъждава, другаря директор. На младеща не бива да се пречи. Трябва да се помага. Всячески. Сине Владимирович. Слушай, този... Да. Какво става с катера? Вашето име е магическо за военните. С бензина не го дадоха и риба. Викам, не, ние сме пълни с риба. Реко те, не! Вика, за другаря Парушев, той е наш човек. Какво знаете вие? Само, че работата внезапно се осложни. Одисей открил цял пасаж китове и се удалечил на 400 мили от брега. Цял пасаж ли? Видяхте ли, другаря директор, защо не бил да се пречи на младеща? Опита на Одисей ще трябва да се разпространи по всички кораби. Ето къде може да помогне младеща. Защото китовите няма да чакат Одисея. Ето една почетна задача за вас, другарко. Заемете се, действайте. Ще се заемем, другаря началник. Ще внедрим опита на Одисей сред всички кораби. Добре. Момент, другаря Парушев. Катера развива само 8 мили в час, което значи да плуваме цяла вечност. Освен това и прогнозата не е много обещаваща. Няма смисъл да рискуваме с тази черупка вашия ценен живот. Слушай, този нашия живот не принадлежи нам. Да, но какво има толкова да му се гледа? Аз оня ден бях там. Кит като кит, нещо особено. Риба. Риба само, че е голяма. Голяма колкото кит. Абе, кит като кит, разправяш, защото си го видял. И аз искам да го видя. Да му се порадвам. Да го погаля по немирната му мутинка. Чакайте, другарен началник. Абе, той кита няма къде да избяга. Вързан ни е в кърпа. Ами, я да помислим какво да го правим сега. Да го пушим ли, да го консервираме ли, чирус ли, какво... Абе, ви сте луди хора, бе! Чирус от кита ще правят! Няма ли скумрия за така? Как да няма скумрия, колкото искате, задръстени сме дали. Ами тогава, слушай, дали са го нарязали? Не са, държат го цял флет. Внимавайте! Защото китът не е само кит. Китът е, както казах по телевизията, се явява като законен, реален завършек на нашите успехи. Абе, по-рано не смях да изляза по улицата, бе. А сега, уважение, разширение, просперитет, авторитет. Ей, това е кита. Слушай, този... Инженерен Делчев. Делчев, я ма свържи по радиото с кораба Одисей. Какво? Ами... Ало! Една минута и ще имате връзката, само че по другия телефон трябва. Радиослужбата. Главният инженер е на среща. Свържи незабавно другаря Парушев с Одисей. Не, момент, е сега. Значи проектът с флотилията ще стане, а? Моите проекти винаги се осъществяват, моите момичи. Вие само повече китови ме дайте. Ще ви дадем, другаря началник. Ще ви дадем. Готово, друга бърша. Ало! Ало! Одисей! Ало! Он не може да каже, че няма нищо. Ало! Какво става? Чакай, къде ще ме? Абе, отивам по работа. Ало! Абе, чакай, бе, къде по... Ало! Какво става тук? Ало! Парушев е на телефона! Капитан Герджиклийски! Капитан Герджиклийски слуша. Да, аз съм де. Абе, аз съм де. Не можал да ми познай гласа. Изменил се, казва. От вълнение, от радост. От името на Централно управление. На Българ Риб Скармит Юнион поздравлявам целият колектив за богатия улов. И специално капитан Герджиклийски. Благодаря. Моряшко благодаря. Екипажа съм представил за награда. Заповядвам до идването ви в базата китът да се запази цял. Слушай, да не го сушите за чирус, да го държите в лед. Заповядвам уловът на китове да продължи всеобхватно. Открихме голям пасаж, все едри, големи китове. Главният инженер лично видя първия. Сигурно ви е докладвал вече. Само китови ще ловите. Дребна риба не ми трябва! Отлично! Молодци! Другарю началник, директорът свърши. Кой му разреши? Стри! Войчо, кой се стана? Стига, че ревала, не съм умрял. Добре ли се чуваше? Не можа да ми познай гласа по телефона. От вълнение. Директор Вишко направи от вълнение. На негово място и аз бих направил същото, но място за тревоги няма.
Ама истина ли са уловили кит? Не, на тебе не може да се угоди. Като нямаше кит, ще ще да умре, сега като има припада. Другари, после ще припадаме. Морето гръмжи от китови, а ни тук... Ами дайте да видим да се заем с задачите, тук напрега. Ама значи истина е. Другари, Парушев, кажете му, вие лично говорихте с капитана ми. Ти че да съобщиш на мен, си се уловили кит. Вижте какво, другари директор, с подобни съмнения и колебания далеч не може да се отиде. Ама... Така не може да се ръководи. Мъчиш когато говоря аз. Дайте, впрочем, всички по местата си, да бъдем достойни за героичните дела на нашите другари. Наш Митю още от малък много обичаше морето. Като дете просто не можех да го къпа. Все искаше да плува в коритото. Другите деца чупат джамове, а той ми носи парченцата, та да съм ги залепила. Дете. Научи се да чете още от предучилищна възраст. И предимно четеше книги за морето. И предимно четеше за биографията на адмирал Нелсон. Но аз му думам. Остави ги, викам, тия експлоататори проклети. Учи се, викам, ти от нашите. И тогава той започна да чете за адмирал Ушаков и за бунта Крайцера Надежда. Наред млякото съм го закърмила и с народна песен. И все му пеех, Димитър, ги ми товари. Полека ще ме изкоравиш, бре! Но когато подрасна, никога няма да го видиш пиян зарян, както някои други. Но веднъж го запряха. Отивам в участъка, не ме пускат. Майката му викам, бре, как така може да не ме пускате? Но джандари, майка, признават ли? Достатъчно! Пато Стойне, така те искам до вечера на събрание. Браво, бабо Стойне, е така те искам до вечера на тържеството. Това съм ти, баба, аз на тебе, бре. Ти не виж, че си по-дрът от мен. Другари, другари! Българската майка не само е раждала герои, но и имала чувство за хумор. Ей, това най-много ми харесва, браво. Кво имам? Хумор, хумор и сатира! Море, една секира за баба. Виолери! Виолета! Хайде, хайде, хайде! Трета ми хареса, добре. Тука да се закрепи зал, защото виднъж както си говорих и припаднах. Бъдете спокойни, другарио началник. Взете са специални мерки. Това е добре. Извинявам, че. Ще ги да кажа. Ще ги да кажа, другарио. Извинявам. От мен е достатъчно. Обърнете се към домакините. Обърнете се към главния инженер. Пошете тая дупка там. Китовите, китовите. Айде, махайте. Ще я запушим. Да давайте. Моят първи въпрос е от каква порода е нашият кит? Балянос, мискетис, мистицетос или одоотоцетис? Моля? Мистицетос. Мистицетос, да. А колко е дълъг? 46 метра, 72 сантиметра и няколко милиметра, но това вече не моля. А колко тежи? 10 тона, но може да е и повече. На кораба няма кантар, та тежестта му се изчислява по квадратурата. Квадратура? А каква гръдна обиколка има? 298 сантиметра. Аха, мерси. Не е ли малка при тази тежина? А, не, той е от тънките китове. А дали зъбите във постойно се равняват на... Равняват се. На слоновата кожа? Да, да, да. А ще бъдете ли така добър да ни опишете обстановката, в която е уловен? Може. И с какво? С какво е убит? Ами той е с... Пусти серпун или въдица? Ефенди, бубалък дишмир кек ми. Мъжки, разбира. Квадранти са всички там, вон. Моята колежка от Ню Трибун станет млад, пита в кой квадрант е хванат нашия екип. Това е въпрос на малко по-особен разговор.
Заповядайте, моля ви се, качете се горе, моля. Това го напече слънцето, майка. Каква е тази нова мода от тебе? На хален свят са това. Журналистите реко да ги подплаши. Какво си се криминирал, бе? Изкара ми акъла. Тихо, другари, тихо! Няма глас. Щом сме уловили кит, трябва интервюта да даваме. Да сме умислили на времето. Сега за нас всяка минута е равна на век. Китът поставя пред нас нови и много отговорни задачи. Събитията напират, другари. Ето затова ние трябва да се окажем на висота. Първо, с радост трябва да ви съобщя, че на трещото ще присъства кой, другари? Кой? Министъра. Ами сега? Така че да направим един кратък преглед на подготовката. Има думата директора. Другаря Калчо, Калчо. Ама... Я не шиткай. Какво е? Какво смигаш, бе? Какъв преглед ще правиш, когато няма никакъв кит? Ема задай же. Какво казахте, другари, директор? А това какво е? Иванов, дай телеграмата. Веселяц. Весели веселяц. Скри документ. Абе, дайте да говорим за друго сега. Стига сме говорили за работа. Никакъв кит няма. Делфин има. Кита той го измисли. И делфин няма. Делфина пък директора го измисли. Добре, няма. Няма. Паламут поне има ли? Чакай, че му е гъдел. Паламут има. Петров. Паламут, всъщност... Паламут. А може би има скумри, а? Скумри има. Ето Занков да... Занков. Карай, Занков. Занков! Здравей, началник, аз ще ви кажа истината. Имахам си я. Благодаря ви, другари, за хубавата шега. Само жалко, че го няма капитан Гирджиклийски. Да се посмее той. Той е тука. Къде? Ето го. Цял пасаж китове. Нали аз по телефона дето казах. Ха-ха-ха!
шапката, а? Остави поне кукалава! Това е най-доброто решение да се отървем от него. Другарю Парушев! Другарю Парушев, не дайте, спрете! Кому ни оставите? Мили приятели, другари, граждани, лъжи се до едно време. Разбирате ли вие каква каша забъркахте? Мошенници! Измамници! Посъд за държавна измама! Всичките! Затвора, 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 затвора! То по-добре, че днес се разкри истината, другарио началник. Представете ли си какво щеше да бъде, ако беше разкрила утре? Вместо да се паникьосваме и хабим излишни нерви, най-добре е сериозно да обмислим създалото се положение. Да отложим посрещането с 2-3 дена, а пък после, каквото сега да покажа. А защо не внесем един кит чрез Кореком, а другаро началник? А? От перото за китобойната флотилия. Кой каквато каша е дробил, да се е сърба. Аз си имам документ! Ако разрешите да отбележа, другаро началник, кашата не е само наша. Аз тебе специално в кучи заднишата да тикам. Инженер. Фантазиор! Пост се разправяме! Да мине огъня! Махни той, че дърве! Еврика, измислих. Предлагам да потопим Одисей, а заедно с него и Кита. Друг изход няма. И на лакомедия финитаист. Империалист! Какво никой няма да загубя, само ще спечелиме. Вие само ми разрешете. Колко взрив ще трябва? 500 кг, толкова ще стигнат. Не може ли без взрив? Ще инсценираме катастрофа. Ще го пробием, ще го оставим да си потъне. Никой нищо няма да научи. Другарю Парушев, аз имам друго предложение. Изобщо да не потопяваме кораба, а да го преименуваме от Одисей на Омир. А само ще кажем, че е потопен. Да. По този начин ще спестим средства. Това е положението, другарю началник. Значи, кит няма. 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 Е, другари, ръководители, кит има! Всички знаят, че кит има! Кит трябва да има! И кит ще има! Точно така. Смешници. Негодни за една сносна лъжа. Ние ще посрещаме не кита, а китоловците. А кита ще дойде, когато му дойде времето. А? Инженер. Аварите да продължим. Нещо ново за отбелязване, другари Парушев. Спокойно, спокойно. Ами, събитията се развиват съгласно предварително разработения план. Друго няма. Днес да не е 1 май, бе? 1 май мина ми, да не е 9 септември. Да знаеш, другар капитан, всичко това е заради хамсията. Опасива ли пък за една хамсия, чак такава дандания да вдига? Не, бе, това е заради 40 дни по-симулитва. Следващия вояж, ако не изпълним плана, по-добре да идем 2000 левги под морето. 20 хиляди. Няма значение. Здравей, бе.
беше нужда да разбина хантийка. Хайде, чудният подарък! Махни той, че бъде! Другари! В историята на нашия риболов с златни букви ще бъде записано името на капитан! Капитан! Видали какво стана? Гержглийски. Капитан! Капитан Димитър Гриджиклински! Ура за капитан Гриджиклински! Случайна ли е тая победа, другарки и другари? От освобождението на България са изминали едва 20 години. Но какво са те от гледище на китоловните епохи? Нищо не са! А кита ни поставя сред напредналите народи и издига нашата мощ. Какво представлява един кит, другарки и другари? Един кит, нарязан на парчета, с дължина колкото и нас помрия, представлява 265 000 тройки с кубрия. А за пълмуда, пардон, не за пълмуда, искам да кажа за кируза, да не говоря вече. Другарки и другари, Българ-Римска армия Юнион достигна недостигнати до сега успехи. Ако сравним тези скромни цифри, срам, другари, национален срам! Другарки и другари, още моя брат дядо не е могъл и да мечтае за китове, защото не се бил роден аз, Парушев. И защото тогава не е имал кит, или ако имал кит, той бил колкото пръста ми, или не, колкото малки ми пръст, или не, колкото ей това стълбце. Аз, Парушев, обещавам през 2000-та година нарост и нарост и размара. Е, това е студен, да ги студен, да ги студен. Аз учи, обид Богът, е, че не е това. Ето, Богът!